Leo? Ahmet amca. Saşko koş kacı Saşko ha. Saşko koş kacı. Koş kacı Saşko tu ya. Ами он е дърто тук не от Америка. Браво, мое тумче. Браво, мое тумче. Къде е път пъда към мое тумче? Браво, веля. С устичката помпи, мое тумче. Помпи и не мърдай, бе. Помпи, че те са американски, те се ти реши не ебат майката, бе. Браво, бе, ля. Браво, мое тумче. Браво, мое тумче. Къде? Браво, ля. Търси. Ай, ай.